Знаете ли кой е единственият отбор, който е излезнал на финал на Шампионска лига и е спечелил единствено и само с държави, с играчи от собствената си държава? Ако връщаме назад, не чест. 100% няма да е през новия век. Не, през новия век 100%. Няма как. Според мен ще... Някой италиански отбор. Не съм сигурен за годината, ама е някъде на границата между новия век и стария. На границата... Аякс. Не. Не са Аякс, те 96-та имат холандци. Има по-скоро не холандци. Не холандци. Някой Положа нещо от сорта Не е на... малко. Аз ще да... Марсилия. Не са те. Аз ще да Отбора не е положа малък. нещо от сорта на Селтик или на Фейнорд, нещо. Не. Аз ако ви подскажа, пак ще се изси веднага, но за сега още малко и ще ви кажа, но отбора наистина изобщо не е малък. Особено в Шампионска лига си има много голяма история. Nottingham Forest. Не. Не е английски отбор. Изобщо от острова. Да, не от острова, от големите 5 първенства. Само със свои играчи. Кажи от коя Италиански. държава? Италиански. Може би съм искал да отборя. Милан. Милан сега. Милан са.